И не си от този, който се хваща лесно. Но сега всичко се промени. Утре този меч ще промени живота ти завинаги. Много хора искат да бъдат с теб, но ти не си позволяваш да се отвориш просто ей така. Ти си човек, който цени дълбочината, искреността и истинските чувства. Сега обаче вече си омагьосана. Той те накара да почувстваш нещо, което не си изпитвала отдавна. Този мъж е твоето предизвикателство, твоята мистерия, твоята възможност, твоята любов. Харесваш тези, които доказват чувствата си с действия, а не с думи. И този мъж е точно такъв. Прост, искрен, истински. И знаеш ли кое е най-интересното? Той също се чувства привлечен от теб. Това не е случайност. Това е съдба. Но времето не чака. Ако не направиш крачка сега, рискуваш да пропуснеш шанса за щастие, което вече чука на вратата ти. Трябва да действаш. Веднага. Щракни върху сърцето вдясно, за да приемеш това четене. След 17 минути ще получиш специален знак на съдбата. Ще се изненадаш. Виждам ви и двамата щастливи и влюбени. Не си тръгвай. Кликни върху сърцето вдясно, за да се свържеш с мен. Този човек е третият контакт, който получаваш, когато изпратиш това видео чрез WhatsApp. Ако не ми вярваш, виж сами, разгледай линка в профила ми и получи отговори на въпросите си безплатно. Не пропускай шанса си. Заслужаваш щастие, но той изисква твоето решение. Направи крачка. Веднага.